Одобрените кандидати по пчеларската програма 2017-2019 година ще имат възможност да реализират проектите си чрез кредит. Парите се отпускат пряко от фонд за меделие при лихва от 4% на годишна база. Финансирането е еднократно. Максималният размер на отпусканите средства е до 80 на 100 от размера на реално договорените разходи по сключени договори за покупко-продажба. Ново облегчение по схемата е отпадането на изискването за откриване на банкова сметка със специално предназначение, както и издаването на съгласие за директен дебит. Обхватът на новата схема за кредитиране е разширен. В него са включени също така и разходите за закупуване на пчеларско оборудване и прикачен инвентар за подвижно пчеларство.